Здравейте, казвам се Боряна Петрова и съм прима балерина на Софийска опера и балет. Какво е водещото за творческото развитие на един балетен артист? Ние започваме балетното си образование от ранна детска възраст. Започваме от 5-ти клас до 12-ти. През всички тези години ние изучаваме така наречената балетна лексика. Всички движения, които в последствие изпълняваме на сцената, първо ги учим в клас, да ги изпълним по най-правилния начин, за да сме уверени в себе си, след това на сцената и да може вече да надграждаме и да мислим повече за артистичната част на нещата, а не само за техниката. Имам предвид, че за всички тези години ние полагаме изключително тежък, усърден труд и е много важно да не изгубиш желанието, мотивацията, въпреки трудността, физическата болка, защото има такава. Да, балета е трудно изкуство с голямо физическо натоварване. За жалост, травмите са част от нашия живот. Но ако ти наистина си завладян от това изкуство и искаш да го правиш и го заобичаш, защото при нас идва този момент, отначало не сме много, според мен, сигурни в това, което правим, но с времето заобичваш много това, което правиш, така че е важно да запазиш желанието, мотивацията и труда е неизменна част от нашата професия, т.е. ти трябва всеки ден да се трудиш, за да можеш да вървиш напред, да преодоляваш трудностите, да преодоляваш себе си, защото има и такъв момент, и да продължаваш да вървиш напред и да търсиш съвършенството. Ние всеки ден го търсим, рядко го достигаме, но в това е смисъла на нашата работа. За да ставаме все по-добри, се стараем да бъдем съвършени всеки ден в залата и на сцената. За мое огромно щастие имах шанса да изкарам едногодишен стаж в прочутата Академия Ваганова в Санкт-Петербург. След участието ми на конкурса в Лозана получих предложение да кандидатствам. Изпратих си документите, приехаме и така заминах там. В началото ми беше малко трудно, докато свикна с различната среда, чуждия език, но още повече се влюбих в балета, след като заминах там, защото тази академия и въобще целият град е приказен. Балета там е на пиедестал и атмосферата е наистина страхотна, т.е. всички работят в името на изкуството и в това всичко да бъде съвършено. Имат изключително добра база, залите им, балатум, всичко, което е важно за нас е на идеално ниво. Смятам, че и тук нещата би трябвало да бъдат така. Учениците излизат много често на сцена в училищни концерти, участват в спектакли в Мариински, Михайловски театър, което е важно, защото в процеса на обучение всяко излизане на сцена те прави по-уверен. В нашия театър репертуара, който поддържаме, е основно класически. Имала съм шанса да изтанцувам голяма част от главните роли от нашия репертуар, не всички, разбира се. Но всяка една роля те сблъсква с нови предизвикателства и технически, и актьорски. И е много важен и твоя житейски опит, защото когато трябва да пресъздадеш дадена роля, ако си преживял в живота си част от емоциите, които дадения герой трябва да преживее на сцената, е много по-лесно да ги пресъздадеш по по-истински начин. Но дори да не си ги преживявал, това е процес, който със всеки следващ спектакъл ти надграждаш нещата, ставаш все по-уверен в себе си, потапяш се в ролята. Естествено, когато имаш повече опит зад гърба си и повече изтанцувани спектакли, си по-освободен, по-уверен в това, което правиш. Но всяка една роля наистина те обогатява и емоционално, и като изпълнител. Така че не мога да разгранича конкретно някоя, която ми е дала най-много от всичко. Всяка една роля е предизвикателство да се пребориш и с себе си, и с образа, ако изпитваш трудности в изпълнението. Така че всяка една роля и всеки един спектакъл те правят все по-добър. Пак ще спомена Санкт-Петербург, Академия Ваганова, където бях една година.
И края на годината естествено завършва с годишен концерт, който винаги по традиция на сцената на прочутия Мариински театър. Така че може би това е първото най-голямо мое преживяване на сцената. Бях изключително развълнувана, защото както повечето балетни артисти знаят, че Петербург, това е, така да кажа, меката на балета и Мариинският театър е мечта за всеки един от нас. Така че тогава беше първото ми стъпване на наистина голяма сцена и бях изключително щастлива, естествено развълнувана. След това, като се прибрах в България, всяко едно излизане вече на сцената на операта за мен си е празник и преживяване. Също трябва да отбележа, бяхме на гастрол с нашата трупа на сцената на Болшой театър в Москва. Там танцувахме Курсар. Там също изпълнявах ролята на Геонара. И беше голямо преживяване и изключителна емоция. Като цяло обстановката с коронавируса малко усложни цялата ситуация с спектакли, пътувания на балетни артисти, турнета. Като цяло бих отбелязала това, че балета се развива, т.е. технологично спектаклите вече са с включена мултимедия, друго озвучаване, танцуват се на различни места, не само в театри и на сцена, т.е. на открито. И това ми харесва, защото според мен всяко различно нещо предизвиква интереси в публиката и привлича повече зрители, защото не всички харесват чисто класическите спектакли. Когато нещо се промени, когато има нещо по-иновативно, според мен привлича вниманието на повече хора и се надявам, че така се запалват и по това изкуство. Нашата трупа в момента в Софийска опера се състои от много млади, талантливи хора. Съставът е доста подмладен. Съвсем наскоро имаше обявен кастинг за балерини и балетисти. Имаше доста желаещи чужденци, българи. Смея да твърдя, че трупата е на доста добро ниво. На мен лично, като артист, ми се би искало да имаме повече нови спектакли, т.е. да не са само класически, защото това е основното, което поддържаме, да имаме повече съвременни постановки, неокласика. На мен би ми било интересно да се сблъсквам с повече такива спектакли. Смятам, че това е тенденцията в цял свят, да не се танцува само класика и по-съвременни постановки. Това е естествено различна техника от тази, която ние владеем в момента, но пък за нас ще е интересно да танцуваме и такива неща. В момента подготвяме спектакли на Лешникотрошачката. Това е най-близко във времето, което ни предстои. Около коледните и новогодишните празници са спектаклите. След това има други спектакли от текущия репертуар, но аз лично с нетърпение очаквам премиерата ни на 1001 нощи, която се очаква в края на май месец на хореограф Елдар Алиев. Много е интересна. Ние я започнахме още миналия сезон, преди да започне пандемията, но поради цялата ситуация и обстоятелствата не можахме да стигнем до премиера, да изтанцуваме на сцената. Затова сега трябва да започнем да възстановяваме спектакъла. Много е интересен, колоритен. Музиката е много впечатляваща. Хореографията е много трудна и мисля, че е ефектна за зрителите. Има страхотни поддръжки, които трябва да изпълним. И смятам, че би било много интересно за зрителите да видят тази постановка. Очаквам я с нетърпение наистина.